И аз съм Милан и днес ще ви разкажа за само Бутон. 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 Изображение. Бутон. днес ще ви разкажа за Света Параскева. Но преди това абонирайте се за канала, дайте лайк, абонирайте се, пак казвам, за да стигнем 100 абоната до края на лятото. А сега, нека да започваме с историята на Света Параскева, или още по-позната като Параскева Епиватска. Тя е родена през 10 век в Епиват, Византия, и почива през 11 век, пак в Епиват. Тя е почитана от православната църква, а нейният празник по стар стил е бил 27 октомври, а по новия стил вече е 14. Покровителства Молдова, България, Търново, Габрово и Троян. Нейните мощи са съхранявани в разни страни на Балканите, които не са упоменати от източника, който чета в момента. Тя е главна закрилница на българския народ и държава. Това, което помня от училищните уроци по религия при госпожа Цветелина Цветанова, защото явно чрез Уикипедия само и чрез някакви други източници, които дори не са истински, явно няма да стане. Това, което помня, беше, че тя е родена в много богато семейство, лукс и пари с две думи, но тя раздава всичко на бедните и после отива в пещерата, в една пещера всъщност, да се моли. Това е всичко, което успях да намеря за нея. Това е всичко, което помня за нея. Много хора отиват при нея и много се връщат променени. Правете и вие добро, с каквото можете. Помагайте, както можете. Защото Света Параскева е пример за доброто. Как вие можете да правите добро, сега сигурно се питате. Айде не сега ще ви кажете. Ако например ви излезе някоя кауза, просто по някакъв начин, ако имате възможността, дарете каквото и да е необходимо, пари, дрехи. Защото вие така ще спасите нечий живот. Или просто ще направите добро. Дори да не е кауза. Просто правете добрини. Ако намерите нещо на улицата, което не е ваше, например портмоне с пари, просто върнете цялото нещо. Потърсете собственика и просто го върнете. Така ще направите едно добро. А знаете, доброто се връща 100-кратно. Това беше от мен и ще се видим в четвъртък.